Отиваме сега към националния протест у нас, блокада на земеделските производители и на пътя Мизия Оряхово. Румяна Попова следи протестите в тази част на страната. Руми, здравей! Здравей, Лори! Да, пътят между Мизия и Оряхово към ферибота Оряхово бе вече е затворен, както се вижда зад мен. Хората по принцип ще останат тук, защото настояват да получат това, което искат. Какво искате? Искаме справедливо отношение от политическата класа, тъй като не сме го получили в последните години. И след нашите последни искания, реакцията на правителството, меко казано, от нея прозира неглижиране отново на проблемите на структура. Какво се изразява това неглижиране? Ами предложенията, които са за финансовото компенсиране, първо искам да кажа, че не се борим за едни 20 лева на декар, борим се за справедливо отношение и решаване на проблеми, които са натрупани от 30 години. И чисто физически изпълнението на тяхното предложение е под въпрос, чисто заради процедурни причини. И от тук ние смятаме, че това е поредният опит да се направи така, че ние да не бъдем подпомогнати, пак казвам, не само с парични средства, а въобще. Само за парични средства ли става дума, защото аз чух хората да говорят, че имате основни притеснения за друго? Основните ни притеснения са, че пак ще бъде потушен протеста с подхвърляне на голи обещания и в крайна сметка неизпълнение, както стана и с ограничаването на вноса на продукция от Украйна. Това никога не спря. Направи се чрез поставени фирми, регистрирани в Румъния, с подмяна на документи и вноса продължи. Пазар за българската продукция продължава да няма. Ясно е, че кризата в зърнопроизводството е в световен мащаб. Вие сте председател на сдружението във Враца, да. Разбрахме, че хора не са успели да засеят, да изорат, заради промени в нормативните актове. Така ли? И ако да, какви са тези промени, срещу които вие роптаете? Да, промените в зелената сделка, която е на Европейския съюз, тя е основният проблем. Тя е проблем на всичките колеги от цяла Европа, не само при нас. Какво трябва да се направи специално в България? Трябва да се остават... Един от големите проблеми е, че трябва да се остава плодородна земя, която да не се обработва за непроизведствени площи, който никой не пита, че тази земя собствениците си искат наистина парите за нея и си прави, че те си искат наем за тази. Колко време ще останете тук сега? Докато се решат проблемите, хората вече достатъчно бяха лъгани, не вярват вече и искат реално решение и тогава чак ще се махнат. На обещания не вярват. Ето така завършваме тази директна връзка от пътя между Мизия и Оряхово. Хората ще останат тук, както ги виждате и в момента на вашите екрани. Благодарим ти, Руми, за тази информация. Държим връзка с теб и в новините. А сега отиваме към Русе, където производителите от различни сектори вече блокираха Дунав мост. Наталия Йорданова е на място. Наталия, здравей! Добър ден! Близо един час вече вход и изход в България от към Дунав мост е затворен. Стотици са тракторите на различни, както и ти каза, Лора, браншове на земеделието. Например, председателя на Дунавско зърно Милен Коев. Господин Коев, едни и същи изискания в общи линии имате всички производители, но нека да кажем трите основни, които касаят специално зърнопроизводството в региона. Основният проблем при нас е законодателните инициативи, които държим на ясни гаранции от държавата, че те биха били възможни. В конкретика? В конкретика имаме няколко ключови закона, като закона за стопанисване и ползване на земеделската земя, който е в най-спешен порядък, поради факта, че след няколко месеца ще започнат споразуменията. Закона за арендата, закона за кооперативите, за браншовата камера, абсолютно наложителни законопроекти. Част от хората, които бяха тук и говорих преди малко с тях, казаха, ние не сме тук за пари, ние сме за изясняване на правилата. Става въпрос за ротацията на културите, за площите от 4%, които трябва да запазвате. Защо е проблем това за един земеделски производител? Те са част от зелената сделка, който е трети стълб на нашите искания. Основен проблем за, например, ДЗ-8, който е угар, за площите оставени под угар, е, че 4% от обработваемата земя трябва да се остави почиваща, върху която ние имаме първо разходи, длъжни сме да заплатим
вноската към нашите арендодатели. И второ, лично за мен, агрономически тя не е оправдана, защото за да работи почвата и да работят микроорганизмите в нея, тя трябва да е жива. Тоест да има растения, корени, защото те, знаете, че живеят в симбиоза. Тук са представители на различните браншове. Затваряте пътя днес за 2 часа. Ако не бъдат чути вашите искания, утре какво следва? Утре ще затворим пътя за 3 часа. А в други ден? В други ден за 4. Искаме всеки един изминал ден да дигаме затварянето с по 1 час, докато не се разберем относно искания. Днес заседава и парламентарната комисия по земеделие. Оттам очакват. Имате ли някакви очаквания? Ами надяваме се също да погледнат проблемите на сериозно, защото в крайна сметка законодателните инициативи се решават в парламента. И още един въпрос за финала. Казахте, за миналата година на 100% по-малко са били добивите от Царевица. За тази година прогнозите ви какви са? За тази година е много рано да предвидим прогнози, защото още не сме засяли Царевицата. Но пшеницата изникна страшно късно. В момента е в фаза, в която трябваше да е есента. Тоест има, очертава се проблем с реколтата и през тази година. Нека да кажа и за хората, които пътуват в района на Русе. Още 2 блокади по пътя за София. Има от тук, има още една блокада, която е по пътя за Силистра в района на Тутракан. Има блокада и по пътя Русе-Варна в района на Разград. Така че пътуващите е добре да си изберат обходни маршрути и да си планират време. Благодарим ти, Наталия, и на теб за тази информация. Държавата е блокирана, уважаеми зрители, виждате, на ключови пътни артерии от земеделските производители. Следим темата в новините, именно те следват сега.